Най-после можем да се потопим в цветове. Открийте разнообразието на Casting Creme Gloss от L'Oréal. Супер бляскави цветове, които ще опитвате отново и отново. Винаги без амоняк. Като това топло и апетитно шоколадово. Като това чувствено червено. Толкова лесно за носене. Като това ултра лъскаво черно. Или това слънчево медено русо. Готови ли сте? Поиграйте си с цветовете. Винаги супер бляскави. Винаги без амоняк. Casting Creme Gloss от L'Oréal Paris. Осмелете се да опитате нови цветове. Ще ви хареса, защото го заслужава.